И здравейте, приятели! Вие отново сте с YouTube канала на неизвестното Хикс. Аз съм Антонио и днес нашия урок ще бъде малко по-интересен, малко по-практически насочен и всъщност днес ще ви споделя как аз като учител започвам раздела по тригонометрия. Започваме с фундаменталния въпрос и го задам към вас. Да си дигнат ръката тези от вас, които са се чудили кога за Бога ще ми трябва тази тригонометрия в истинския живот. И сега, ако ръката ви е във въздуха, честито, вие сте странен човек, който дига ръка на телефона си, но положителното е, че не сте сами. И сега ще си избера вас, вие, които гледате сега пред дисплея. Хубаво, взимам един от вас, да кажем ти. Така, имам въпрос към теб. Как може да измерим височината на една сграда? Да кажем Айфеловата кула. Звъни ни пилот от армията, казва ни Антонио и уважаеми зрителю, трябва да ми кажете колко е височината на Айфеловата кула, защото имаме военен парад и искаме да знаем колко ниско може да прелетим с нашите самолети, да не се ударим в Айфеловата кула. И всъщност въпросът към класа ми беше как можем да премерим височината на Айфеловата кула. Да кажем, че сме аз и вие. Давам ви време, времето ви свърши. Така, сега ще ви кажа, има два начина. Значи първият е бърз и елегантен, вторият е бавен и мъчителен. Ще започнем с бавни и мъчителни. Взимаме една ролетка 25 метра и аз, като по-голям ентусиаст, се качвам на върха на Айфеловата кула и ви пускам надолу ролетката. Вие ме чакате някъде 25 метра надолу и се опитвате да хванете ролетката. Обаче духа вятър, ролетката отива наляво, надясно, вие не можете да я хванете, почваме да си излагаме, почваме да ни изглеждаме добре, усещате ли? Аз решавам, че е готино да съм на върха на Айфеловата кула, решавам да си правя селфи, обаче забранявам да си правиш селфи на върха на Айфеловата кула. Идва полиция, жандармерия, става е така и може да ни вкарат в парижанския затвор, мене и вас. А кое е по-лошо от това да ви вкарат в парижанския затвор е именно да ви обявят за непрофесионалисти. И сега аз това го мразя. Защото ние с вас сме професионалисти и ние може да измерим височината на Айфеловата кула по интелигентен начин. Какъв е той? За целите на задачата ви казвам, че съществува един уред, който се казва тотална станция. Този уред тотална станция какво мери? Той мери две неща. Дължини и ъгли. Заставаме ние на някакво разстояние от Айфеловата кула, заставам аз за тоталната станция, вие отивате се на призмичка в центъра на Айфеловата кула, на оста, заставате, стоите с призмата и аз правя отчет. Уреда ни казва, Антонио, уважаеми зрителю, вие сте на 324 метра от оста на Айфеловата кула. Ние казваме супер, окей. Какво ви казах друго, че мери тоталната станция? Освен дължини, мери и ъгли. Насочваме уреда нагоре, право в върха на Айфеловата кула и правим отчет. И той ни казва, завъртяли сте уреда на 45 градуса. И сега какво имаме? Имаме един триъгълник, почва да се образува с това разстояние отдолу, което е 324 метра. Този ъгъл от уреда към върха на Айфеловата кула, който е на 45 градуса. И сега, какво представлява височината на Айфеловата кула? Височината на Айфеловата кула е нищо друго, освен третата страна на този образуван правоъгълен триъгълник. Нека си го изнесем малко отстрани. И сега имаме един правоъгълен триъгълник, в който имаме единия катет и един ъгъл, който е между нашия катет, който го имаме, и хипотенузата 45 градуса. И ние може да кажем, че тангенс от ъгъла 45 градуса всъщност е равен на какво? Срещу лежащия катет или височината на Айфеловата кула към катета, който имаме. Тангенс от 45, единица, едно е равно на хикс, която ни е височината, къмто 324. И получаваме, че всъщност хикс е равно на 324 метра. Да кажем, че уреда за целта отново на задачата сме го сложили на 1 метър височина. Сега той е малко повече, но ние сме го сложили на 1 метър височина. Сега малко ще се навеждаме, но на 1 метър височина. И де факто имаме 324 плюс този 1 метър, който ни е височината на уреда и получаваме, че Айфеловата кула е висока. Колко? 325 метра. Може да го проверите в Google, да видите, че е така. Ето ви едно приложение на тригонометрията за изчисляване на височините на сградите. И е хубаво да знаете, къде всъщност може да приложим тригонометрията в истинския живот. Защото, сещате, че не може така наоколо да кажеш, плюс-минус 300 метра да прелети той с самолета, да го удари, да щупим Айфеловата кула и да ни вкарат в затвора. Или по-лошо да ни обяват за некадърници. И ето ви го неизвестното Хикс. Намерихме го височината на Айфеловата кула. Така че като отидете на следващото парти, на което отивате, обяснете на хората там как се намира височината на Айфеловата кула. И след това най-вероятно ще ви изгонят от партито, но не се натъжавайте, те най-вероятно не са ви приятели. Трябва да си намерите други приятели, интелигентни приятели. А кои са интелигентните приятели, кои са интелигентните хора? Това са абонатите на неизвестното Хикс. Така че се абонирайте долу и ще се видим в следващия клип. Чао!